вечер, мили приятели, аз съм Румен, а от днес започва специалния сезон на Сделка или не, в който в края на всяка седмица пред вас ще изправяме един участник от предишните ни сезони, тръгнал си без пари да играе за 1 килограм злато. За да му помагаме, освен мен, този път на негова страна ще бъдат и 22 прекрасни момичета, които ще отварят кутиите за него. Нека да поканим и тях, моите асистентки, момичетата на Сделка или не. И така, както знаете, в Сделка или не са играли над 2000 участника и са спечелили близо 11 милиона лева. Но някои от тях нямаха шанса да си тръгнат от предаването с пари. Те спечелиха или монета, или предметна награда. Сега, в настоящия сезон, в тези специални епизоди, даваме шанс за реванш. Всяка седмица на един от тези къръци да покаже, че лошия късмет е бил просто случайност. Ама дали? Тази вечер в нашото специално издание сме поканили да премери сили. Отново с още по-дъртия ни банкер един участник, който щеше да си отхапе палците от яд. А мен ме обзе тих радост в края на играта. Но това е друга тема. Нека в студиото да поканим Владимир! Един от нашите къръци. Застави си на местото. Този път срещу теб ще бъдат 22 момичета. Асистентките, моите на Сделка или не. Те ще отварят кутии в твоята игра. За да удостовери твоята игра, тук в студиото е нотариус Филипов, който ще протоколира дали каращината или успеха. Добър вечер, нотариус Филипов. Добър вечер. В 22 кутии сме поставили суми от 100 лева до 1 килограм злато и една монета. Пожелавам ти да се тръгнеш с килограма злато. Благодаря. Преди да изберем твоята кутия, нека си припомним твоята игра от преди 2 години. И защо банкерът те смята за кърък? Владимир от Ловеч! В един от пликовете има 100 000 лева. Малък семейен частен бизнес. Който е? Антиквариат галерия. Колко пари искаш от играта? Виж сега какво ми се случи, като се прибрах една вечер без пари. Максималната сума. Оферта на банката е 6500 лева. Няма сделка. Румен, ела помагаш. Няма да стане така. Оферта на банката е смяна на кутиите. Няма сделка. Тук може да има 5 лева, реално да ме накара да си мисля, че има голяма сума. 50 000 лева са в играта. 8 000 лева. За колко време изкарваш тези пари? Понякога за ден, понякога за година. Няма сделка. Мога да те питам нещо по-тъче на банкера. Да мисля как разсъждава, да не бъде благосклонен. Трябва да приеме сега. И затова оферта на банката е 20 000 лева. Наистина голям гадняр. 20 000 лева са така доста пари. Но мисля да откажа офертата. Твоя сделка Няма или сделка. не? Не знам как отказа 20 000 лева, но те поздравявам за смелостта.
За този плик банкерът ти предлага 5000 лева. Един единствен лев. Няма сделка. Ето плик. Малко излезах неподготвен. Малко излезе неподготвен. Малко. 20 000 лева бяха много добра оферта. Да видим, прибрал си се без пари с чупена ръка, биха ли те? На квартира съм вече. Шегувам се. Сега да видим каква кутия ще ти избере компютъра. В този сезон компютъра избира кутиите. Компютър, да действаме. Кутия номер 2. О, мини! Благодаря ти. Благодаря ти. Кутия номер 2. Готов ли си? Готов съм. Ти си роден готов. Да. Играта, специалната игра, сделка или не, за 1 килограм злато на Влади започва сега. Държа да подчертая, че пред себе си имаш 22 кутии. С суми от 100 лева до 1 килограм злато и само една единствена кутия с монета. Ако удариш на финала тази кутия с монета, то тогава влизаш в клуба на най-големите караци и получаваш това, което си спечелил предния път. А доколкото си спомням, то беше точно 1 лев. Добре, сега, нека преди да отвориш първата кутия, да ти дам един съвет. Не слушай банкера. Той си мисли, че каръщината е болест и от нея няма излекуване. Смята, че го бива и за лекар. А както знаеш, това да можеш да кажеш една дума на латински, не значи, че ставаш за доктор. Същата работа и той. Затова мисли с твоята глава и има и повече ум, отколкото в неговата глава. Коя е първата кутия? Ще започна с по-екзотичните имена. Това е чудесно! Започваме с имена. Да кажем, ние грозни нямаме, така че по красота не мога да ги избираш. Не, по имена. По имена е готово. Мерилин. Така ли? Номер 3, Мерилин, отваряй. Мисля, че има червена сума. Избрал си я. Ако мислиш, че е червена, спри се. Ако не, да отваряме. Дай женим тогава. Дай женим тогава. Добре. Женим ти какво ще кажеш? Аз мога да ти пожелая само късмет. Благодаря. Това е готино. Не те спира, не ти дава къл. Идеално. Женим, отваряй. И може би е синя. Добре, трудно се отваря, червена ще бъде, да знаеш. Но добре, ниска. Ниска, добре. Втората кутия. Лолита. Същия контекст. Същия контекст, значи само предполагам, че чак сега да видим Глория, Вероника, Йоана, Мишел, Мелани. Лолита, кутия номер 7. Лоли, какво има при тебе? Ще видим. Дай да видим. Синьо е. Не е червено, но поне е ниско. Готино. Третата кутия по твоята логика е Мелани. Що 15, бе? 15 къде? Да, и Мелани. Мишел, добре. Мишел. Бунтарката Мишел, сега ще видим какво има тук. Аз само да кажа, че по принцип екзотичните имена са червени. Не са сини. Добре, за протокола, моля ви, нотариус Филипов, запишете, моля ви, че екзотичните имена са червени. Внимавай. Да го имаме червено. Все пак ти пожелавам успех. Стратегията. Добре, окей, ще ти остане само едно. Давай да видим тогава. Не, синьо. Нотариус Филипов, моля, задраскайте това протокола, задраскайте, не става. И сега остана Мелани. Мелани с кутия номер 4. Той да е сигурен. Той не е сигурен, както аз не съм сигурен, както ти не си сигурен. Само нотариус Филипов е сигурен, но това е друга тема. Късмет си пожелавам. Мисля, че има червена сума. Така го усещам, но късмет, Влади. Късмет, Влади.
Усетих. Усетих. Искам да я слушам. Да. Трябваше. Сега, след като не виждам кой знае колко повече екзотични имена, Вероника е нормално, Йоана е нормално, Моника е нормално, Глория е нормално, Дана е интересно. Дана е много интересно име, сега като се замисля. И да отворим. Сещам се за една певица или певец, не мога да се сета коя от двете беше. Кутия номер 5 ли да отворя? Да. Добре, както кажеш. Кажи да. Преди това искам да кажа, че принципно нося много късмет на мъжете. Надявам се... Уха! Уха! Надявам се и в този случай. Браво! Само да не е злато, че вече никой няма ме погледне. Да, отваряй. Носиш късмет на мъжете, ако не бях жена, ще да си те взема вкъщи. Отваряй. Да, ето. Носи късмет на мъжете. Както и да го погледнем така. Да, целувка за късмета. Влади, да кажеш нещо? Благодаря. Не бе, шеста кутия ми кажи, бе. Шестата кутия. Шестата кутия. Не мога да ти помогна с имена, но Йоана е готино име. Въпреки, че не е нестандартно. Кое е нестандартно ми А помагаш? защо да ги избираш руси, черни, червени? Се объркам тотално. Аз се обърквам да ти кажа. Но в тъмното не се обърквам. Каквото и да фанеш, се става. И така. Кутия? Почвам с имена на фолфории. Значи започваме с Глория. Нема какво. Нема какво. давай. Браво, Глория. Дай изпей нещо, чай сега. Преди да отвори кутията да изпее нещо на Глория. Айде. Ти избърка формата. Що да изпее, бе? Не, на Глория. На Глория нещо. Като две капки вода, какъв друг формат да търси. Подай, защото не се сещам. Че аз да не мисля, че се сещам и аз. Не, какво, Феникс ли? Коя е тя, Феникс? Я запет. Добре. Кутия номер 6. Фурията Глория, отваряй. Фурия е 12 500 лева. Това ни дойде малко височко. Обаче, 1 килограм злато си го има и си е в играта. Монета и килограм злато. Монета на финала не оставя на монета. Къде я знам, сигурно. Ти какво мислиш? Тук ли? Аз ако мислех нещо и знаех... С какъв телефон, Какво ще кажеш? Китайски. Да, китайски, ама друг път. Ало, господин банкер, китайски бил телефона. Що сте купили китайски? Швейцарски, бе. Объркал си малко. Да. Произведен в Китай, но швейцарски. Сега разбирам. То всичко вече, каквото и да е произведено в Китай, така че... Вие произведен ли сте в Китай? Затвори ми телефона. Затвори ми телефона. Оферта на банката е 4000 лева. Хубаво е. Хубаво е, да. Що не се замислиш? Замислям се. Добре. Ти се Чакам те замислиш. Аз казвам сделка или не? Не. Чакай, не бързай. Замисли се. Не. $4000 бяха много хубави пари. Прецени, че ли ти стигат ли го? Те никога не стигат. Гледаш малко. Колко искаш? Не, това вече с претенциите за искане. Да, защото Няма преди 2 такива. години, като казват 20 000 не ги искам, направо ме разби човек. 8 000 казват, че изкарваш или за ден, или за година. Сега колко изкарваш? Не се е променило много Положението. Същото да. си. Да, винаги е на отли. Семейно положение? Ръката гледам здраве, не си бит днеска, Да. което е добре. За сега са окей нещата. За сега? Да. Значи явно някой ден си се прибрал с пари. Сега ти предстои да отвориш нови 5 кутии. Няма как да ги избираме. Или караме как беше по фолк дивите. Не, това не върви. Не. Питай ме, ако искаш Да, може. Ако искаш даже Глория, мога да я питаме. Да, Върви нещо ли друго това се- с фолк дивите? Не, и аз така предполагам.
Кажи, с какво друго ще се зафанем? Мария. Мария. Номер 4. Мария номер 4. Много хубаво число. Отваря ми. Само кажи как го избрал обаче. Ами, вървях от тук, насам и спрях там. Аз вървя от тук и спираме на рекламите по Нова телевизия. Скъпи приятели, ето ни след рекламите по Нова телевизия в новия сезон на Сделка или не. Каръци отварят кутии. 22 кутии са суми от 100 лева до 1 килограм злато. И само една единствена с монета. А ако спечелят тази монета, стават кръг на каръците и ги вкарваме в нашия клуб. Точно преди рекламите, Кръка Влади отвърли оферта от 4000 лева. Аз му пожелавам да докаже, че кръкът не е той, а балъкът банкер. Точно преди рекламите си избра кутия номер 4 на Мария. Мария! Отваряй кутия номер 4 да видим какво има тук. 400 лева. Интересна комбинация. 4 с 400 лева. Хайде, сега пак така. Спри някъде поглед и да отворим. Моника с хотели по тази лойка. Моника с стоте. Ей, добре ще ни се получи Моника с стоте. Защото в огнирите не ни се получават, да знаеш. Моника с стоте. Моника, кутия номер 1. 20 хиляди, но нищо, килограм злато е в играта. Знаеш ли колко тежи килограм злато? Знам. Колко? Килограм. Ето ми. Мелани, дай насока. Сега като се замисля обаче, кое е по-тежко? Килограм злато или килограм памук? Мене винаги килограм злато ми тежи повече. А особено ако е в мене, направо ти казвам, като отиде на пазар човек и искам да си купа нещо и правя така цък. Цък. С бръснач. С бръснач. Кутия. По принцип е най-конвертируемото винаги в историята. Като материал говоря. Добре, де. Ние играем за 100 килограм злато. Айде. Мелани, къде е? Мелани е. Само, че кутията я отворих. Не, къде е монетата, например? Мелани с кутия номер 10. Кажи му едно число, Мелани. Така, аз ще кажа кое число не бих отворила. Това също е интересно. Номер 3. Да. Ето, Мерилин екзотично, но не го отваряй. Добре, добре. Изпуснахме, верно. Тръгнахме с нея и изпуснахме. Ставете. Коя отваряме сега? Това е по-важното. Добре, кажи ми едно число. Да ти кажа число. Да. Как звучи 13. да отворим момиче? И ето, Мелани предлага да отворим Ивана. Ма идеално! Идеално! Кутия номер 13, това ли е кутията? Това е. Това е кутията. Да. Отваря. Мелани каза това е. Отваря. Добре. Само 1500 лева. Мелани, получи ти се. А кой друг имаше те усещанията? Дана е царица на усещанията. Питай я. Да. Веднага ще ти каже едно синьо число. Цак. 9. Там е синя, така ли? Синята сума е 9. Отваряме. Ама според нея. Еленка, ти какво мислиш? Влади, дано да е монетата. Влади, дано да е монетата. Ти си го харесала, внимай женене. Само да ти кажеш женен. И така, 9 ли е кутията? 9 кутията. 9 е кутията, Елена отваря. Ако евентуално е червена, Дана е виновна. Това е положението. Късмет. Дана виновна си, 5000 лева с това. Не са малко пари. Ще ги взема заплата. Винаги си виновна на мъжа. Носиш късмет. Когато дойдат при мен... А ти в предходната игра имаш ли числа, които пазиш? Не си спомням. Не рубувам на числа. Не рубуваш. Значи и сега играем без числа. Ей така. Анархия. Анархия пълна една кутия. 17.
една безпринципна кутия номер 17. Хриси, Как безпринципна? принципна ли? Да. Ама ти мога да имаш принципи, обаче кутията няма никакви принципи. Мога да е червено, Ами ако мога да е позволи синьо, сега? мога да е метал, може да е монета. Отваряй. Монета ще да е. Добре. Добре, не е 1 голяма килограм монета. злато. Не е 1 килограм злато. Помниш ли какво беше направил в играта си до тук, предния път? Спомням. И аз не си изпълням, затова дай да видим. Дай да видим едно видео как си се справил до този момент. Сега! Какво да Няма помага? няма да стане така. 50 стотинци! Та игра е опасна за мен. И 4500 лева. Няма ли да Няма да. Кутия. 12500. Сега ще ти. Оп, 6000 лева. Сделка или не? Няма сделка. Шарена история. Аз така не разбрах как е. И отхвърляне на оферти, които според мен се заслужават. Това виждам аз. С оглед на края винаги се заслужава ли? На края в играта. Какво си мислиш, като отхвърли 20 000 лева? Не, в началото си мисля, че играем на ушки. На шега. Очакваш ли, че ще имаш втори шанс тогава? Не. Ей, тогава как си играл на ушки? Мен, знаеш, че Нека си все едно е нещо виртуално. не е реално. Да. А реално ли е? Що сме тук, явно е реално. Добре, предстои оферта на банката.